Влезте! Кажете, какво ви води насам? Докторе, какви процедури за отслабване да спазваме? Трябва да ставате по-рано. От сън ли? Не, от масата. Не бе, сериозно, докторе, дай някакви хранителни добавки. Вземи Forest Way. Изцяло натурални съставки, бързи видими резултати, хиляди доволни пациенти. Номер 1 на пазара. 1 месец по-късно. Докторе, тия добавки, където ми ги предписахте, не помагат. Ама как така? Вие по колко пиете на ден? По 8? Как 8? Аз ви казах по 3 на ден. Не, казахте ми по 1 преди ядене.